Уважаеми дами и господа, да целите бъдеш пред бизнесмен, който вече си е реализирал и казал 1,3 милиарда действащи в моя сектор. Прямо разликата, мисля, че съм допълнил едно нещо, но се извинявам, но ви от IT сектора, този център от мене, колко ще ме поръчате за проси и глупости, ще отричате относно бившите в образовата система и новата, като паднахте на минус 2 и това ми е критика много голяма. Смесен тип чужденци, смесен тип, смесени бракови и най-вече, много се представям, валидъж по всякакъв начин, но то било неудобно за кол центровете по принцип. Защо ли? За обслужването. Дори краш теста относно нойзи метъра доста студено. Ма аз съм свикнал, бе, аз съм мъден, съм лигвен. Та продължението, ви имате едно вече със ловен на израснал мозък. Аз съм един дребнав човек, кайда служител, който е бъдещ, който е обещал до над 1 милион работни места с партньорство или сам, но пак с партньорство за също. Де се случи това нещо, не знам. Трудно е такъв мастодон, като мен се случи това нещо до 5-10 години, 15, но за възрастта ми добра заявка съм дал, пък и има реализиран български бизнес по начин, по който пък съм стимулиращ стимул спрямо да търсите вариант. Това, което мога да кажа, всичко добро. Хубав ден. И много внимавайте с гората, защото изцапате. Аз също много внимавам, въпреки че е много студено. И запомнете така, 36 мили в радиа, прямо до 10. Добре съм се представил за 20-30 място като рейтинг в мир глобалната мрежа. Допълнително се похваля обстрани от толкова време ли? Откакто почнах да говоря, да се обяснявам доста странно, by explained by different road away safety by YouTube, може би близо от 5 години е добре. Но дали е така, под въпрос. Вие ще кажете разлика, всичко добро. Но нека не дайте дуплексите на всякъде в интернет канала, спрямо нещо, което е дори и радио, защото и то пак е интернет, но друг би стария интернет. Да внимавайте с дуплексите, защото е отвратително и по този начин за мен сте умрели. Не може се лете по този начин да живе по-малко, защото имам след би го изгърнал безплатно и сте буклука. За един лев е бати буклука. Платените. Неграмотно. Ма и това няма да направя, защото се... Не знам. То аз съм същия, ама не съм такъв изрод.